човек. Няма ли да обиколи стадиона? Я да видим дали дрифтира. Давай. Давай. Край клип. Опръга голпа. Кой е играл на стадиона минал? Леко, леко да не обцеде. Дай! Християне, тук с бебето, значи какво ще правиш ти? Масово, как е раздадно. Това ще е кара, на едно место ще е раздадно. Е, шипа е по-силно, ясно. Това беше добро! Дали ги направи сега као голфовете? Ние не мога го запрем. Дай, да. А, така, я тихай джао. Че опасно. Да, да, да. Снимаш? Shout it, shout it.